Герго Гергов остава на поста си кмет на община Видин. На съдебното заседание, което се проведе през вчерашния ден, Видинския окръжен съд остави без уважение искането на Софийска градска прокуратура видинския кмет да бъде отстранен от длъжност. Определението бе прочетено минути преди 19 часа. Решението може да бъде обжалвано пред Софийския апелативен съд. В следващите минути ще проследим как се стигна до това определение на Видинския окръжен съд, какво казаха в пледоарите си прокурори защита и какво заяви в съдебната зала кмета на община Видин Герго Гергов. В 14 часа започна делото по искане на Софийска градска прокуратура за отстраняване от длъжност на видинския кмет Герго Гергов. Съдия по делото бе Габриел Йончев от Видинския окръжен съд. Кметът на Видин Герго Гергов се яви лично с двамата си адвокати Цецо Иванов и Соня Иванова. Наблюдаващият прокурор Лилия Симеонова заяви пред съда, че поддържа искането кмета на Видин Герго Гергов да бъде отстранен от длъжност и добави, че няма други доказателства, които да представи. Цялото досъдебно производство в 157 тома са внесени, включително и всичките разходи, които са проведени преди привличането на господин Гергов на обвиняем. Оспорваме искането на Софийска градска прокуратура като некореспондиращо си закона, необосновано недоказано. Преди страните да защитят тезите си в съдебната зала бяха разпитани и двама свидетели – секретаря на общината Орлин Василев и главният счетоводител на филиал образование Андрей Иванов. Пред съда свидетелите заявиха, че Герго Гергов е съдействал по време на извършените срещу него следствено-процесуални действия. След разпита в пледоарията си прокурор Лилия Симеонова заяви, че поддържа искането си Герго Гергов да бъде отстранен от длъжност. Искането го основавам единствено и само с престъплението, за което е привлечен обвиняемия Гергов по служба във връзка с работата му. Това ограничение се налага с оглед привличането на обвиняемия Гергов за престъпление по член 282, безспорно свързано с неговата работа, за което е привлечен, а също така и с неговата реална възможност да възпрепятства доказване на обвинението. Аз моля Видинския окръжен съд да даде възможност държавното обвинение да е равнопоставено при събирането и доказването на обвинителната теза, че именно във връзка с работата кмета на община Видин, като не е изпълнил и е нарушил служебните си задължения, и то заемащ такова високо служебно положение, е причинил значителна щета на бюджета на общината. Категорични данни имаме за щета от 150 000 лева. Назначени са вече някои от експертизите. Очакваме досъдебното производство, за да назначим и най-важната – икономическата експертиза. От 31 юли до 1 август са разпитани 32 свидетели, 27 от тях служители на общината, 4 работят в заведения на бюджетна издръжка. Всички тези свидетели са в пряка или функционална зависимост от кмета, заяви прокурор Симеонова. Вярно е, разпитани са по-голямата част, но предстои разпити на още свидетели. И всички тези свидетели във връзка с престъплението по служба работят в община Видин. Както разследващия агент, така и аз имахме категоричното становище да бъде уважено достоинството на кмета на град Видин, дори извършил и престъпление. Дори в опита той да разговаря с мен и да ме предизвика да го тръщна и да му сложа белезници, бях категорична, че това не може... Моля ви, вашите свидетелства.
Ние четохме едно съчинение да слушаме история. Аз достатъчно слушах вашите съчинения. Не сте нас чули изобщо. Много ви моля, господин председател, искам да си продължа предаването. Адвоката няма право да ме прекъсва. Нямате право. Съжалявам много. Така, това не мога да не го кажа, защото свидетелските показания бяха по едни писмени доказателства, процесуално-следствени действия, които са проведени. Свидетелите са си изпълнили задълженията, които са им вменени от НПК. А на нас разрешението ни е дадено по НПК от Видинския съд. За какво съдействие говорим? Това е едно. За белезниците, за задържането и всичко останало, съжалявам много, ако прокуратурата счита, че кмета Гергов в това качество би извършил друго престъпление, би се укрил. Да, тогава щях да пледирам за мярка задържане под страж пред вас. Прокуратурата не желае това, не задържа за 72 часа обвиняеми, не внесе такова искане. Нашето искане е съвсем различно. Ние не казваме, че кмета, обвиняемия, работейки като кмет, ще извърши друго престъпление. Ние не казваме, че той ще се укрие. Прокуратурата поддържа едно единствено становище. Налице са двете основни предпоставки за налагане на тази мярка за процесуална принуда. За да се даде възможност да не се възпрепятства какъвто и да е резултата, нека разследването да е пълно, да е обективно и да няма възможност нито едната, нито другата страна да въздейства върху свидетелите. Това е във връзка с заповедта за белезниците. Вие, страната, представя такова писмено доказателство, че не са му сложени белезници. Не са сложени белезници, защото ние считаме, че трябва да уважаваме достойнството на обвиняемия и да му дадем възможност да си доказва тезата. И взетите доказателства какво обосновават? Обосновават, че наистина е извършено престъпление по 282. Автора е кмета, който е изключил договор с нарушение на Закона за обществените поръчки. Кмета е с отговорно служебно положение, защото по Закона за местното самоуправление и местната администрация той е разпоредител с бюджета на общината. Остава съвсем така в ход на събиране на доказателства, да се назначат експертизите и да сезираме Видинския окръжен съд с внесен обвинителен акт. Ако обвиняемия успее да установи обратното, съответно ще има отказ. Но за сега на този етап сме убедени и за пореден път и последен ви моля да постановите мярката отстраняване от длъжността кмет на общината. Ние чухме достатъчно от прокурора, само не чухме ни един факт, който той интерпретира. Нито един. Господин председател, първото, което трябва да се изясни, за да видите несъстоятелността на тезата на обвинението, не е да обсъдите съчинението, което е представено пред вас тези доказателства, а какво цели прокуратура? Цели този човек, обвиняем, да бъде отстранен от длъжност, тъй като на 4 страници 40 пъти е написано едно и също, което и днес като чухме. А то е съществува опасност да влияе на свидетели. Те са в прека служебна зависимост от него, поради което може да я влияе да се изменят показанията и да пречи на тезата на обвинение. Отстраняването на обвиняемия от длъжност не го лишава от неговия статус на кмет. Господин Гергов е кмет на град Видин по силата на народен вот. Аз съм гласувал против него. Но той е кмет по силата на народен вот и губи статуса си на кмет. Само при условията на член 42 от Закона за местното самоуправление и местна администрация. Моля ви да проверите и да видите, че отстраняването от длъжност не е след фактическите състави, визирани в член 42 от ЗМСМА.
за да загуби статута си на кмет. Дори и да отстраните господин кмет, да уважите на искането на обвинението, той ще си остане кмет. И не може да бъде избран друг кмет. Ще управлява лице, което той ще назначи със заповед. Той ще управлява заместник кмет, който той е назначил и който ще черпи правомощие от представителната власт, която господин Гергов има по силата на избор и по силата на Конституцията и Закона за местната власт и местно самоуправление. Като изпълнително деяние в постановлението за привличане на господин Гергов като обвиняем е посочено нарушение на член 2, член 4, член 8, член 14, член 15 от ЗОП. Закон за обществени поръчки. Тук е мястото да припомня, господин председателю, че не на прокуратурата е дадена компетентността да преценя кой е нарушил ЗОП. И моля ви да обърнете внимание и да разгледате внимателно това дело. Да видите колко професионално и колко отговорно е действала Видинската прокуратура преди да изземат компетентността. Уведомява се Агенция по държавна финансова инспекция за евентуално нарушение на ЗОП. Защото член 123 от Закона за обществените поръчки е императивен. Контролът по изпълнението на този закон за евентуалните му нарушения са предоставени на Сметната палата и на органите на Държавна финансова инспекция. Видинска окръжна прокуратура, следвайки волята на закона, знаейки много добре, че не е компетентна да установява нарушения по този закон, информира Агенцията по Държавна финансова инспекция и тогава идва кавалерията и прегазва всички закони и разделения на власти в държавата и взема функцията на Агенцията по Държавна финансова инспекция, разчитайки тук, че в провинцията са някакви папуаси не са високо квалифицирани юристи. И вижте, господин председател, съгласно член 126, цитирани от мен закон, резултатите от Агенцията на Държавна финансова инспекция се оформят доклад. И деянието може да се окаже административно нарушение, може да няма и нарушение, а ако се счете, че има нарушение, което е престъпление, сезира се съответната прокуратура. Но това е иззето от органите на прокуратурата и е дадено на високо специализиран орган, Агенцията по Държавна финансова инспекция и Сметна палата. Колко професионално е действал Видинската прокуратура. Аз знам как ще завърши това дело. След като се назначат експертизи, ще се види, че няма никаква вреда на общината. Софийска градска прокуратура обаче ще подейства тарикатски, ще си върне компетентността на Видинска окръжна прокуратура, за да могат селяните да прекратят, а да не е Софийска градска прокуратура наказателното производство. Държавата ще отговаря, независимо коя прокуратура ще го прекрати. Второто, което във връзка с обоснованото предположение. Моля, почитаемия съд да намери един доказателствен ред. Едно слово, свидетелство. Един писмен документ, който да установи, че е причинена вреда за 150 000 лева. Прокурора ви твърди, че сега ще назначим експертизи. А откъде набрахте тази цифра от 150 000 лева? Тоест, тази цифра е съвсем произволна, работило се е с 400 000 и после стигнало до 150, няма такива доказателства. Тоест, господин председател, тезата на защитата не е теза на защита. Това е теза на закона. Не са ви представили убедителни доказателства, въз основа на които да направите обосновано предположение, че господин Гергов е автор на престъпление по член 289 наказателния кодекс. След като не е на лице тази предпоставка, аз ще ви моля да оставите искането без уважение. На второ място, за да се приложи член 69, са определени процесуални изисквания. Първо, достатъчно основание, че служебното положение ще създаде пречки за обективното развитие на делото. Достатъчно основание. Достатъчното основание, господин председател, са фактически данни.
Фактически данни, които установяват, че този човек ще пречи на следствието. Днес пред вас господин прокурора заяви, че има възможност голяма, че може да въздейства на свидетелите. Ама както може, така може и да не може. Затова закона казва достатъчно основание, фактически данни. Още веднъж ще ви моля да не уважавате направеното от прокуратурата искане за отстраняване на длъжност на кмета на община Видин, като приемате същото за неоснователно и недоказано. Защитата на Герго Гергов цитира пред съда и материалите от проверката на ДАНС, където е посочено, че кмета на община Видин е оказал пълно съдействие на разследващите. Защитната версия на адвокатите, прокурор Лилия Симеонова, помоли съда да остави без уважение. Равнопоставеността е в събирането, понеже поставихте така въпроса, на доказателства. Говорим за обосновано предположение, кмета Гергов извършил ли е престъпление по служба? Свързано ли е това престъпление с работата му? Може ли той да респектира свидетелите, които вече са разпитани, свидетелите, които тепърва ще разпитваме? Говорим за това. Тоест, за да можем да обосновем и да докажем, че е извършил престъпление, кмета, привлечен за 3 толкова тежки престъпления, оставайки на своето работно място, той ще въздейства, ще респектира върху тези свидетели и върху останалите. Дайте факти. Така. Вие дайте факти, че няма да го направи. Спокойно. Мога ли да се доизкажа? Кмета, действително, възразявам категорично върху всичките и моля да се запише протокол. Имам право да си изразя становище. Значи Софийска градска прокуратура не е хунта. Окръжен съд Видин не са селени. За да, вие твърдите това. Че отношението, разбира се, вие твърдите това. Много ви моля, господин председател, разрешете ми да говоря без да бъда репликирана от място от защита. Самата окръжна прокуратура Видин е направила предложение до главния прокурор да се смени местната компетентност и досъдебното производство да се гледа от друга прокуратура, различна от окръжната, поради обществения интерес от извършеното престъпление, медийния интерес включително, поради натиска, който се упражнява върху на гражданите на град Видин. Това, че главният прокурор е преценил, че трябва да е Софийска градска прокуратура, наблюдаваща, а не окръжна прокуратура, да речем Монтана или друга, не означава, че по този начин се прави разлика между прокурорите. Прокурор е прокурор и се изпълнява задълженията по НПК. Защитата по закона са адвокатите. Във връзка с това, моля да приемете, че в доказателствата, които сме ви поставили, е на лице първо обоснованост на това работно обвинение по член 282, така както съм го написала и в искането си. Да, защото една обществена поръчка, въпреки решение на Върховен административен съд, има писмени доказателства, не е проведена. Едва когато медиите и прокуратурата, и по-специално ДАНС, започват предварителната проверка и то по възлагане от окръжна прокуратура Видин, тогава вече се задейства закон. Какво означава, че един кмет не може да бъде отстранен от длъжност? Означава, че един съдия, един прокурор, извършил престъпление, не може да бъде отстранен. Отстраняването е това. Той остава кмет, но е отстранен от длъжността да изпълнява функциите. Това е една защитна версия, която моля да не уважавате. Продължавам да считам, че трябва да уважаваме както съда, независимо дали е Видин, дали е София, дали е Монтана, трябва да уважаваме защитниците, които са толкова ценни за европейския ни процес, трябва да защитаваме и да трябва да уважаваме и прокуратурата и да й се даде тя възможност да установи работното си обвинение. Благодаря.
Няма принцип на равнопоставеност на наказателния процес. Няма го изискване в член 69. Това равнопоставеност не може да се борави с понятие в съд. Член 11 каза равенство на страните. Равенство, без значение, статус, обществено положение. Равен е кмета, равен е прокурора, равенство. Няма равнопоставеност. Второ, не пречим на обвинението да си докаже тезата. Събрали се всички писмени доказателства, ще назначат експертиза, ще установят, че няма вреди и ще прекратят наказателното производство. Ние трябва гласни. Това е предположение, което не може да докажете. И вие, и другото, и всичко ваше е предположение. 150 хиляди сви предположения. На една предварителна проекта трябваше да направите експертиза и да знаете да тръгнете или не, да обвинявате един гражданин, който е невинен по презумпция. Така се прави. С предварителна проверка установява се приблизителен размер на вреди и го повдигате обвинение. Вие нямате никакви данни за 150 хиляди лева. Кажете ми една конкретна данна. Свидетелски показания, експертиза или писмено доказателство, госпожо прокурор, аз първо ви опонирам. И затова съм гневен. Защото аз съм невинен и той е невинен. Сега той е обвиняем, а утре аз ще бъда обвиняем, че съм присвил 150 хиляди лева, като аз няма къде да ги присвоя. Аз имам право да съм невинен. И затова съм гневен. Едно единствено доказателство. Един ред свидетелски да е. И ще видите, че го няма. Няма принцип на равнопоставеност. Има принцип на равенство. Второ, аз не мога вече да разбера обвинението. Вие ще ми отговорите с мотивите, защото вие го разбрахте. Хем ще го отстърна, хем ще си бъде кмет, ама няма да влияе на свидетели. Как хем ще си го бъде кмет, пък няма да има възможност да влияе. Тая теза не я разбира. Няма да ви кажа. Аз мога ли да отговоря? И последно, обещавам, съвсем кратко. Добре, съвсем кратко, извиняйте. Хем ще бъде кмет, но отстранен като кмет и няма да може да изпълнява функциите си. И по този начин нито ще може да прилага кодекса на труда, нито ще може да провежда обществени поръчки, нито ще може да влияе и да респектира свидетелите, които ние тепърва ще разпитваме. Отговарям кратко и ясно на вашия въпрос. Моля, господин съдия, да уважите искането на Софийска градска прокуратура за отстраняването на обвиняемия Гергов от длъжността кмет на община Видин. Ние слушахме дълги дебати, в които се използваше думата престъпление, престъпник, работно обвинение. Говореше се за равнопоставеност между страните и за стремежа ми да преча на целия процес. Смятам, че ако върнем малко в ретроспектива събитията и си припомним 2011 година, лятото, тогава в град Видин имаше следната ситуация. Кмета на града беше абдикирал поради здравословни причини и поради факта, че беше напълно наясно неговото неучастие в следващите избори. Какво се случи за тези 6 месеца? Лавинообразно натрупване на задължения, община, на която беше спрян най-напред уличното осветление, след това тока по спортните имоти, след това и тока в сградата на община Видин. Община, която нямаше 1 литър гориво в детските градини, а зимния период набираше своята сила. Община, в която децата ядяха картофи и ориз в детските градини. Община, която имаше 22 милиона задължения, обявени от финансовия министър, и 10 милиона запор на сметките, които лавинообразно и главоломно нарастваха поради липса на доверие в тази институция. В качеството си на държавник, кмет на община Видин, месец ноември 2011 година бях изправен пред дилеми. Дилеми да решавам исканията, нуждите на нашите съграждани. Защото една община не е само обществена поръчка. Една община предлага куп услуги и всъщност тя е основната, която поддържа живота в един град. Тази община жени, тази община погребва, тази община издава документи, които смея да твърда
функциите на общината. Когато аз станах кмет, бяха тотално блокирани. Общината не можеше да изпълнява задълженията си. Общински служители не бяха вземали заплати от 6 месеца. Това беше факт. Беше спряла цялата функция и на културни институти, и на детски градини, и спорта. Въобще администрацията не работеше. Това са факти. Когато дойдох, бях изправен пред дилемата и необходимостта по успешност да се вземат мерки и решения с ясната отговорност на един кмет. Защото пред мен беше дилемата в случая дали да затворя детските градини или да намеря решение. В община Видин работеха форми с фирми, които са били близки до предходната власт, или да наречем близки, но фирми, с които имало договорни отношения, които фирми бяха направили много ясна структура и форма на работа, чрез натрупване на задължения, вкарване на общината в абсолютна финансова зависимост. Финансова зависимост, която прерастваше в зависимост за функциониране. Финансова зависимост, която, ако не беше изпълнявана, категорично караше и сочеше кметът да извършва престъпление, не изпълнявайки задълженията, които му ги вменява закон. Защото един кмет, уважаема госпожо прокурор, един кмет, на който вие не подадохте ръка, когато влязохте в неговия кабинет, с ясната тенденция и убеждение вътре в себе си, макар че имахте документи срещу неизвестен изпълнител. Вие дойдохте с абсолютна преднамереност. И за това споменах, че ако е необходимо, сложете ми белезници, снимайте се, за да покажете, че сте си свършили работа. Аз оказах пълно съдействие на вас, на вашите колеги. Тази грандиозна акция, която се проведе срещу община Видин, която беше допълнително силно ексфолирана, силно подпомогната и от медиите, които и вие допълнително така наляхте доста масло в огъня, за да се изговорят много неща, за да се сложи етикета престъпник-престъпление. От този ден до сега аз мълчах. Не казах нищо. Не ви пречих с абсолютно нищо. Напротив, съдействах. Онзи ден аз изтеглих подадената от адвокатите ми жалба за задържането, въпреки че в мен бушуваше и гражданина, и държавник. Но държавника наделя. Вие си свършихте чудесно работа. Така трябва да работят институциите. Вие направихте показно и аз се надявам и съм спокоен, че когато институциите работят по този начин, няма как правото да възтържествува. И истината ще стане ясна, убеден съм. След като вие направите една експертиза, когато дойдат специалисти и разгледат цялостната доставка на това, в което ме обвинявате, че съм направил, тогава вие ще видите, че в момент, в който фирмите отказваха да доставят хранителни продукти, когато родителите носеха храна на децата си в детските градини, и по този си критерий ние нарушавахме закона от всякакво естество, най-напред морално. Тогава ние намерихме решение и започнахме регулярни доставки на хранителни продукти, които отговарят на държавни стандарти съгласно наредба, влязла в сила от месец 9-2011, че в детските градини и заведения се ядат храни в български държавен стандарт и Стара планина съгласно стандарт, създаден от тогавашния министър на земеделието. Обвиняван съм и в медиите, макар че вие спестихте това нещо, най-вече и яйцата, че 28 стотинки сме плащали за яйце. Коя година, госпожо прокурор? Нима не можем да отворим в Google и да пишем и попитаме колко са стрували яйцата 2012 година. Тогава ще видите 30-40 стотинки, казва го министъра на земеделието. Такива са били ситуации. Ние сме били принудени да подпишем договор, защото фирмата, която е подала 50 жалби срещу кмета, за да гони личните си интереси, отказваше да прави доставки и казваше, ако не ни платите, ние няма да доставяме. Какво да ядат децата?
Съдите ме за това, че съм държавник и че съм решил въпроси и съм нахранил децата. Съдете ме, тук съм. Няма да ви преча. Аз няма да преча. И не съм го правил с нито едно свое действие или бездействие, откакто започна въпросната процедура най-напред в медиите. Веднага след това със заповед наложих ревизия на поръчките и оттам се видя. И аз смятам, че администрацията по никакъв начин не ме е подвела. За първата година от моето управление аз съм подписал 165 000 документа. 165 000 документа. Нали разбирате, че няма как, ако не давам на администрацията си, на тези експерти, които за това им се плаща, аз да взимам решение 165 000 за една година. Това са реалностите. Това означава да си кмет. Този град, когато аз дойдох, беше заринат в боклуци. Също сериозно нарушение на закон. В момента, ако ви прави впечатление, нещата не са в нарушение на закон. За тези 2 години, 3, които управлявам, върнах 12 милиона по запори. Само по запори. 12 милиона, които са изхарчили други хора. Ако аз нямах задължение и не бях в форс-мажор и в абсолютна невъзможност да работя, как щеше да изглежда град Видин с 12 милиона, които ние ги разплатихме така или иначе. Обвинявате ме в работно обвинение, че съм неправомерно разходвал, натоварил бюджета на общината. Госпожо прокурор, бюджета на общината се гласува от Общински съвет и се контролира от Сметна палата и Агенция по финансова инспекция. Ние нямаме нарушения в гласуваните суми, които са ни разрешени от Общински съвет и които сме реализирали като разходи. Напротив, аз си направих труда да направя една простичка сметка, без да влизам в детали, защото всички документи са при вас. И оттам се вижда, че разглеждайки цялостната доставка на храните, всъщност ние сме спестили 100 000 лева. И вие ще се убедите в това, което говоря, когато вашите експерти направят всичко необходимо. Как изглежда община Видин в момента? Искам да обърна внимание, че когато дойдох в общината, нямаше работен европейски проект, който да може да бъде реализиран. Какво постигнахме ние? Намалихме самоучастието по водния цикъл на града с 8 милиона. Плюс 12 милиона, които разплатих. Водим епични битки за това, че предходният кмет е подписвал споразумение и фирми са източвали града. Водим епични битки в съда и това е причината вие днес да сте тук и да си говорим по въпроса. Защото има икономически и политически интереси, които стоят за цялата тази дейност. Но аз се радвам, защото ще изчистим истината. И ако съм виновен, готов съм да нося отговорност. Но да ме обвинявате, че имам 152 ловни патрона, при положение, че в ден днешен имам разрешително, което разрешително показва, че съм собственик на пушка 12 калибър, при положение, че по закон мога да притежавам 300 патрона, за мен е повече от неоснователно. Бих могъл много още да говоря. Но това, което искам да кажа и с това ще приключа. Уважаеми господин председател, аз съм държавник и ще приема вашето решение. Ако е необходимо заместник-кмет да управлява града, заместник-кмет ще го управлява. Само за да можем да създадем възможност прокуратурата да се свърши работа. Ако вие смятате, че не е необходимо, аз също ще приема тази отговорност. Защото да си кмет на една община не е привилегия. Не и за град като Видин. Това е отговорност, която отговорност носа пред целия град, пред всеки един човек, пред децата ни и която, ако вие възложите, ще продължа да нося въпреки всичко и всички. Благодаря за вниманието. След като в продължение на 2 часа съдът изслуша пледоариите на прокурора и защитата и казаното от Герго Гергов в своя защита, съдия Габриел Йончев поиска почивка, за да се произнесе. Минути преди 19 часа бе прочетено и определението на Видински окръжен съд. Окръжният съдия Габриел Йончев се мотивира с липса на доказателства и факти, сочещи създаване на пречки от страна на кмета при провеждане на разследването и събирането на доказателства, както и на оказване на натиск върху свидетели.
Според съда всички доказателства показват, че Гергов е оказал пълно съдействие на служителите на ДАНС и прокуратурата. Настоящия съдебен състав счита, че е необходимо в доказателствата по делото да са налице обективни факти, че обвиняеми има поведение, застрашаващо ефективното разследване. Такова затруднение, съгласно съдебната практика, биха съставлявали оказване на внушение или друго влияние върху свидетели, подчинени на обвиняемия, извършване на управленски или служебни действия, насочени към прикриване на престъплението, укриване или унищожаване на документи и други. За отстраняване от длъжността не е достатъчно само възможността обвиняемия да създаде посочените по-горе затруднения, а са необходими обективни фактически данни, че обвиняемия има склонност към такива действия или е започнал осъществяването на някой от тях. Преценявайки доказателствен материал по делото, Видински окръжен съд в настоящия състав счита, че такива данни не са на лице. Въпреки че от образуването на наказателното производство е изминал неголям период от време, по делото са извършени многобройни следствени действия и са събрани голям обем доказателства. Липсват данни обвиняемия да е пречил до този момент на разследването, като същия изпълнява задължението си да се явява пред разследващите органи. Няма данни и дори твърдени от страна на прокуратурата, обвиняемия Гергов да е оказвал натиск върху свидетели, намиращи се в служебна зависимост от обвиняемия. По делото не са налице доказателства и дори твърдения, установяващи обвиняемия Гергов да е осъществявал управленски действия, насочени към прикриване на престъплението или към създаване на пречки пред разследването. Не се установяват каквито и да било факти сочещи обвиняемия Гергов да е укривал и унищожавал документи, да не е представил исканите от разследващите органи доказателства или да е осуетявал по какъвто и да било начин извършването на процесуално-следствени действия. По досъдебното производство няма каквито и да било доказателства документите, установяващи изпълнението на обществената поръчка, предмет на обвинението, да са укривани, некомплектни и други. Липсват данни счетоводната отчетност да е водена в нарушение на изискванията на Закона за счетоводството. Всички тези документи са иззети от разследващите органи при извършваните претърсвани вземания, не се намират в фактическата власт на обвиняемия Гергов и не съществува каквато и да е възможност същия да укрие или унищожи тези документи. Съдът намира за неоснователен договор на прокуратурата, че поради служебното си положение обвиняемия Гергов би могъл да окаже въздействие върху разпитаните на досъдебното производство свидетели. От чисто правна гледна точка, временното отстраняване по смисъла на Закона за местно самоуправление и местна администрация от длъжност на кмета на общината не води до прекратяване на неговите правомощия и поради това не премахва само по себе си тази опасност. А принципите на правовата държава обаче забранява да се правят изводи във вреда на едно лице само въз основа на хипотетичната възможност това лице да извърши определено престъпление. Внимателният анализ на свидетелските показания показва, че в тях не се съдържат твърдения, уличаващи обвиняемия Гергов в извършването на престъпленията, предмет на обвинението. Тези лица са служители в различни детски заведения на територия на община Видин и установяват най-общо кои търговци са извършили доставка на хранителни продукти, както и лични преценки за цените и качеството на продуктите. Свидетелите обаче са категорични, че не знаят нищо за сключването на договорите, провежданите обществени поръчки и поради което е практически невъзможно и безсмислено да се оказва натиск от страна на обвиняемия Гергов върху свидетелите да променят показанията си. Цялата информация относно обществените поръчки се съдържа в съответните документи, иззети от разследващите органи и приобщени към доказателствения материал. По тези съображения Видински окръжен съд счита, че от проведеното досега досъдебно производство не се установява обвиняемия Гергов да е създавал пречки за обективното и пълно разследване на делото. Събраните доказателства са в обратна насока. От представеното писмо от ДАНС се установява, че както по време на осъществяваните действия на разследването, след тяхното приключване и до придружаването му служебните помещения на Териториалната дирекция национална сигурност, Видин, обвиняемия Гергов е оказал пълно съдействие на служителите на ДАНС. В тази насока са и показанията на разпитаните в днешно съдебно заседание свидетели Орлин Костадинов Василев и Андрей Славчев Иванов. С заповед номер РД 0211 от 651 от 12 август 2014 година на обвиняемия Гергов са определени длъжностни лица, които да осъществяват кореспонденция с МВР, ДАНС и органите на прокуратурата, като съответните длъжностни лица са задължени да оказват пълно съдействие. От представените в съдебно заседание документи по опис се установява,
че още преди да бъде привлечен като обвиняем, обвиняемият Гергов в качеството си на кмет на община Видин е разпореждал исканията на ДАНС за представяне на документи във връзка с обществените поръчки за доставка на хранителни продукти да се изпълняват незабавно. По същество на досъдебното производство са събрани всички доказателства, необходими за разкриване на обективната истина. Следва да бъде назначена експертиза, която да установи размера на евентуалните претендирани вреди за бюджета на община Видин. Експертизата следва да бъде извършена въз основа на анализ на съответните документи, които, както се посочи по-горе, са иззети и са във владение на разследващите органи, поради което за обвиняемия Гергов не е съществува възможност да възпрепятства извършването и на това процесуално следствено действие. С оглед на гореизложеното и на основание член 69 НПК, съдът определи, оставя без уважение искането на Лилия Симонова, прокурор при Софийска градска прокуратура, за вземане на мярка за процесуална принуда, отстраняване от длъжност на обвиняемия Герго Тошев Гергов, кмет на община Видин. Определението на Видинския окръжен съд може да се обжалва в 3-дневен срок пред Софийския апелативен съд, като решението на апелативния съд е окончателно.